Така, точно така. Започвам нов бизнес, но не познавам добре партньора си. А това е лошо. И тая папчица. Първата е на Александър Георгиев, новия ми партньор. Предишното му име е Ангел Ангелов. Работил в Омега Банк, но това преди 7 години. Направих обстойни проучвания за него, но ми трябва още. Вижте добре другия. Христо Манчев. Мисля, че оттам ще излезе нещо. Познавам Христо от 5-6 години, когато беше дилърче при батето. Изгоря през 2007 заедно с него. Но както е излязъл преди 2 години, не се е забъркал в неприятности. Запознали се с Ангел или Александър вътре. Проверете го обстойно. С какво се занимава? С какво се е препитавал, откакто е навънка? Сега какво прави? Дали се среща с старите си приятелчета? Всичко. И най-важното. Откъде тия двамата имат пари? Айде бягайте, че се обръщам по гръб.